Здравейте! Днес ще ви направя козунак. Най-напред ще разтрия маята с захар. Една лъжичка. Да се получи кашичка. И след това ще добавя водата. Шест лъжички вода. И 2 лъжички брашно. Разбърквам го и ще го оставя за около половин час да шупне. През това време ще се присея 1 кг брашно. Една отделна купа слагам брашното и ще направя кладенче. С 5 яйца ще сложа, захар 300 грама и лека по лека разбърквам да се смесят. Добавям прясното мляко и продължавам да разбърквам. Съставките, които слагам допълнително, са лимонови и портокалови корички, плюс ванилия и сол. Вече маята е готова, я добавям и разбърквам, докато се получи гъста смес, която вече ще е меся. Умесва се някъде около 10 на минути. И готовото тесто ще го оставя да втасва около час и 30 минути. След което ще добавя маслото. Тази година ще го направя с масло, половината ще бъде масло, половината маса. Постепенно, с малки количества, вкарвам в тестото и така до поемане на мазнината. Сега го разделям на 2 части, а може и на 3, както решите да правите плитките. Ще добавя пълнежа от лукум и стафиди. Завивам ги,
прилепвам тестото, да не се разтвори и увивам. И така готовия козунак ще втасва още около 2 часа. Отгоре ще го намажа с жълтък и малко прясно млеко и ще сложа 2-3 купчета масло. Накрая поръсвам с захар. Пече се на 160 градуса 40-45 минути. Ето това е резултата. Довиждане и до нови срещи!